То знам се е взела. О, 20 години чулката съм игра. Пяна работа е. От тогава спрях да пием. То вече Всеки Ей, хубава кръчма беше, ама. Важна аз на мен. Беше кръчма. Беше кръчма. Той после деше с приятелката си и после явно са се разделили и дойде сам, харесал му. Ай, са муза, те Да, ще видим. Да, ти дава, ти И после опесен. Охладихме се. Знам да ти първа портмонето, ама без малко. После кой ще репоза? Още едно мания да изчакам. Те още на чили тръгваме. Ма трябва да изиграем ли? Ай. Аре, Ники, ти си. А, така. Ние ще изберем по една кола горе на кабака. B4-ката. На B4-ката мога да играеш малко искаш. Кача ми на тавана. Аз съм се качал на моето, съм се качал на тавана. Само отстрани, не средата. И после с крак нагоре. Той става най-добре. Аз като търкаме по това... Тошко, изиграй го. Да. Айде. Давай, той будет сниман, танцуй.